Здравейте, казвам се Диана и това видео беше генерирано с помощта на изкуствен интелект. Готови ли сте да издигнете вашата фитнес услуга на следващото ниво? С чат-ботовете на Crowdy, захранвани от изкуствен интелект, можете да автоматизирате взаимодействията с клиентите, да подобрите ефективността на резервациите и да увеличите удовлетвореността на клиентите 24/7. Защо трябва да използвате AI чат-ботове във вашия фитнес? План. Моментални отговори, без повече чакане. Нашият чат-бот отговаря на често задавани въпроси, планира класове и предоставя информация за цени веднага. Персонализирано обслужване, предлагайте индивидуални тренировъчни планове, напомняния за класове и промоции, за да задържите клиентите си. 3. Безпроблемна интеграция. Свържете бота с вашата CRM и платежни системи за гладко резервиране, плащания и програми за лоялност. 4. Намалете натоварването на персонала. Чат-ботовете се справят с рутинни задачи, позволявайки на вашия екип да се фокусира върху това, което наистина има значение, да помага на клиентите да постигнат своите фитнес цели. Подобрете ефективността на вашия фитнес, намалете разходите и подобрете клиентското изживяване с AI технология. Готови сте? Свържете се с Crowdy Time.